ютубъри, аз съм Цветито БГ и днес ще снимам с Bob 48 в Ironcraft на Warp Event 11. Този джъмп вече сме го минавали много пъти, но отдавна не сме играли. Мислим да поиграем малко, защото сме забравили. Както виждате, той вече го мина. И аз за малко. Стига, защото не мога да вляза. Той сигурно вече и при тиквите. Аз влязнах и... Вече при тиквите. Поднах при тиквите. Отиваме при тиквите. Как си се тронал гадно, долу са само паежини. Трябва ти много време за да излезнеш. Или ако си сигурен, че ще можеш да го минеш пак. Отначало ли го почна? Да. Помня, че нямам шанс как другаде. Я трябва да ми днеме на един час, я пак го минах. Не излезна. Точно последната тиква паднах. Аз паднах при другото след тиквите. Как го минах? На първото. Как? Кога го минах? Не съм пак. Какъв си? Антикилаура? Не. И мина по и това. Сега мисля, че ще ходя ще ида до обратките. Пак паднах на същото място, фък! И да, до последното препятствие съм до обратките. Те също са гадни. Ама ако паднеш там, няма измъртване. Паднах. Няма да почна от начало, ще изчакам. Да, ти доде чакаш, аз стигна до теб. Па стигай. Ома, бе, джампа не ми работи, пък. Явно нямам късмет. Но не сме забрали да играем. Аз малко, ма не знам за теб. И аз малко, бех по-добър обаче. Преди го минавах от първия път, сега. Явно малко съм. Аз съм свикнал да играм вече. И минах го. И уина. Най-накрая, минах ти отив. Печела и... Печелиш сега нищо. Мисля... Това дента вече свърши, днес да дойде. Мисля да го мина наобратно. Ако го мина така, значи не съм забравил да играя. Ома, аз не мога да се кача в паузите, това не е като бък на Ironcraft. И ето моят приятел Bob 48, който се мъчи да излезне от паежините. Ето аз вече съм при него и... Не ти. Тук паднах, не може да се мине наобратно. Warp Event 11, сега отивам на Warp Event 8. Аз че го мина. И тук има някакъв. Да много мине този. Минавали сме го и преди, но... Айде минах. Както ви казахме, не сме играли от много давна в Ironcraft. Знаеш къде поднах? Точно по Изобщо Minecraft. Ето го Call 16. Най-добрият джампър. Той вече е админ. Ама пак го прави най-добрият джампър. Да, защото още може да се минава. Сега никой не го е минал, май няма. Той го минаваше това. С лекота. Това е най-добрият джампър с всички сървъри. Освен един.
Има и по-добри джампари от него, ама не са българи. Да. Кой 16 е най-добрия българин? Да, може да се каже. Пак по някакви тия пази. Аз пак не можах да не. Реши да на Warp Event 3 не ми се минава 8. Видял се, че мой няма да мога да го мина. 3 ми трябва спрям почнка, която аз нямам. Минал го човек. Сега почва Warp Event 3. Той вече е зад мен. Аз съм толкова убеден, че трябва да ям лего. Докъде си минали го нова? Да. Ти си при дървото. Как смееш? Да, не съм там. Не можах. Може да пуснем гадост. Последното е гадното, че трябва да спринт. Тук е с Iron Craft, нищо не се намира лесно. По принцип да, трябва на евентите или да си ги правиш. Или да гладуваш. Ако не участваш на евентите, ти няма нищо да направиш. Докъде си, бе? Чакай, let's Аз съм до градките. И паднах на първата забава. Втори опит. Аз мисля отива на PvP. На фарма води. Ти кога искаш ела, чули? Помня. Ето го моя джамп. Боб, ако искаш, ела да го минаваме моя джамп. Чак че нам че звъне. Мари. Млад ПВП. Нали ти казах да дойдеш в полмето? Чакай де. Явно няма да го минаваме. Ето това са моите глави в Ironcraft. И моите. Едно момче ни ги даде. Някой ако иска да играе с нас в Ironcraft, скайпа ми е Светислав Пламенов. Ако искате ме намерете. А моето е... Това беше от мен. Довиждане. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, моля абонирайте се. Чао, до другия клип.